Господин Топозаков, добре дошли на българска земя от плюс 5-16 градуса до минус 7. Как ви се струва тук и как мина подготовката? Ами, неприятно е такава голяма разлика в температурите, затова и така се кръпихме през това България, да избегнем студа и терените, които няма да ни позволят да тренираме добре. И най-малкото и да предпазим футболисти от контузии и от мастинки. Така че се връщаме 2 дни по-рано в Кипър. Това са ни плановете. Относно подготовката, мина основната част. Първата, която беше най-тежка и беше изцяло за физическа издържливост. Така че момчетата свършиха добра работа. Сега вече втората част с повече контроли. Да изчистваме и нашия стил на игра и да се обиграваме като отбор. Казахте, че ще прекроите групата за втория лагер в Кипър. Защо? Ами имаме няколко футболисти, които ще преотстъпим, така че това е единствено в предвид и ще бъдем с така 2-3 души по-малко. Кои са тези футболисти? Решено ли е вече? И къде ще отидат? Ами мисля, че още има някои уточнения, но аз мога да ви кажа като тренер кои са футболистите. Това са Мики Орачев, Илия Димитров и Георги Янев. Нормално е да ви зададем отново въпроса за селекцията. Утре евентуално ще представите още едно ново попълнение в лицето на Антон Огнянов. С това свършва ли селекцията в Левски или продължавате да търсите още нови футболисти? Ами работиме. Работим по селекцията. Естествено, че имаме някои постове, на които все още трябва да търсим класни футболисти, за които да подкрепим отбора и да имаме и конкуренция, и дълбочина в състава. Така че скаутското звездно и всички ние спортно-техническия щаб се опитаме да работим в тази посока. Доколко ще успеем, така вече времето на притиска и наистина във втората част аз лично като треньор ще обиграм състава, в който имам наличен, който се пресени в последствие, то ясно, че ще бъде малко или много закъснял с подготовката. Да наваксате нещо от изоставането, ако имало такова в селекцията на отбора, с привличането на до сега вече 3 нови футболисти. Ами, да, общо взето по постовете, които аз исках, имаме вече 2 сигурни футболисти. Утре може да имаме и 3, така че нека да коментираме в момента, каквото имаме и което е наистина де-факто се е случило и хората са при нас и са подписали договори. Каква е ситуацията с Антон Огнянов? Доста се проточи, така нещо като сага се заформи. Ами сигурно е имало разминаване. Аз като треньор казах моето мнение по спортно-техническите качества на футболиста, поради простата причина, че Хиан Деса напусна самоволно отбора, така че ние в тази зона трябваше да се подсилиме и това беше така, може би, решение, което се обединихме всички, защото въпросният футболист така се представи добре в есения полусезон. Добре познат е, не му трябва нужда от адаптация, българин е на всичкото отгоре, така че това вече е въпрос на, как да ви кажа, на доуточняване най-вече на медицинските му изследвания. Освен тези тримата, за които споменахте току-що господин Топозаков, колко още нови футболисти вие лично имате желание да привлечете и имате ли набелязани хора за тези позиции? Имаме набелязани хора, поне за още 2 поста. Въпросът е такъв, че има преговори, има менеджерски интерес, има разбирателство между клуб. Така че хората наистина имат действащи договори. Те също имат така желание, доколкото знам, да дойдат при нас, но за момента не мога да ви кажа нищо повече. За футболисти в фазивен план става въпрос? Да, и за такива. А първата контрола, която изиграхте, верно, че тя е в най-тежкия етап от подготовката, от нея какво може да кажете? Ами тя беше част, както казахте, от първата така, част на подготовката, защото по-скоро беше за мен като тренировка, не толкова като контролна среща. Първо се опитахме да дадем на всички възможности и шанс да играят игрови минути, за да не губят това, което наистина работиха и постигнаха в тази първа част. В крайна сметка пробвахме и доста нови неща и като тактическа постройка, и като стил на игра. Мисля, че Левски отдавна не е играл с дома, че си нападатели. Нормално е връзките в отбора и в този тежък период, когато има и натрупана умора, да не са изцяло изчистени. Така че аз генерални оценки изводи от въпросната контролна среща не искам и няма да се правя. А твърдо ли сте решени да играете с двама нападатели през новия сезон или това просто е вариант, който опитвате сега?
Ами аз съм длъжен да опитам, особено в първата контрола. Сега естествено, каквито идеи да имам, в крайна сметка, аз гледам моите футболисти, гледам моите изпълнители и според това, кой на какъв пост се представя най-добре и според това как би изглеждал Левски най-добре, ще играем. Това не е моя задача и единствено и само да играем с двама нападатели. Ние трябва да бъдем гъвкави, така че с наличните футболисти да можем да изглеждаме добре и най-вече така по-атакуващо и по-офанзивно. Прави ли ви впечатление от Сукуна и Яблонски? Какви са? Ами радващото е, че бързо се вписаха в колектива в отбора. Естествено, че трябваше да минат през тази тежка подготовка и те. Може би за тях беше малко по-трудно. Не казвам, че за останалите е било леко, но в крайна сметка футболистите са качества, които аз лично желаях за тяхното привличане в отбора и мисля, че ще ни помогнат. Правят ли заявка за титулярно място и двамата? Ами всеки се бори, значи специално в зоната и по постовете на въпросите двама футболисти, така имам и други опции и варианти, така че те са част от отбора и всеки се бори с конкуренцията за местото си. Има ли футболисти, които да ви изненадаха приятно по време на подготовката и такива, които да ви разочароваха? Сигурно няма да кажете имена, но има ли такива? Ами не, в този първи етап, общо взето, дори така игровите и тактическите тренировки не бяха толкова много. Така че всички съм доволен, колкото и банално звучи. Не искам даже да казвам по-смели думи, поради простата причина, че виждам един колектив, виждам едно съпредаване на тренировките, едно желание да направим нещо голямо в предстоящия сезон. Като казвате колектив, Иван Чворович при напускането си каза нещо, което може би до някъде атакува колектива в Левски, че е имал някакви неприятни взаимоотношения с Боян Юргачевич. Сърбинът владее ли съблекалнята на Левски? Знаем, че по принцип е доста твърд като характер. Напротив, специално с Иван аз имах личен разговор и той така беше доста разбран. Ние се разделихме като приятели и по неговите думи колектива в Левски е бил на много по-високо ниво от предишните му отбори, така че това, че са имали така може би и търкане, които той спомена, мисля, че не се е отразявало никога на колектива в Левски. Върнете ли по-наоко по-случва с селекциите, с това как се развиват подготовките на останалите отбори? Традиционно треньори на Левски през годините се казвали, че си гледат само Левски. Не, разбира се, трябва да сме осведомени. Аз лично следя какво случва и какви са новините около всички отбори, абсолютно всички български, защото най-малко трябва да имаме така поглед какво случва в конкуренцията. Още повече, че ако имаме възможност, така ще наблюдаваме и дори контролни срещи на нашите противници, за да може да знаем какво ни предстои и какво може да очакваме пролета. Споменахте, че сте доволни от подготовката и че смятате, че Левски е готов за нещо голямо. А голямо нещо първото място? Не, все още не сме готови. Не казах, че сме готови за нещо голямо. Казах, че искаме и работим в тази насока. И момчетата го доказаха с тази първа част от лагера. Сега естествено, че идват така по-сложния момент, в който, както казах и преди малко, трябва да изчистиме връзките в отбора, трябва да си избистриме малко или много в последните една-две контролни и титулярен състав. И тогава вече може да говорим така по-конкретно. Мерси. Мерси на вас. Мерси.